България започна подготовката за евакуация на наши съграждани, които се намират в Ливан. Но още вчера служебният премиер Димитър Главчев събра на спешна среща представители на службите МВР, външно ведомство и Министерството на транспорта, за да начертаят плана как да изтеглят българските граждани оттам. За сега идеята на властите е евакуация по въздух, но не са изключени и други варианти. Към този момент продължава събирането на данни от сънародниците ни. Какъв е техният брой в Ливан и колко всъщност от тях ще поискат да се върнат у нас? Израелският обстрел на столицата Бейрут започна преди 8 дни. По време на атаката беше убит лидерът на Хизбула Саид Хасан Насрала. Пред Нова говори българката Петя Николова, която живее на 20 км, забележете, от Бейрут. Тя сподели, че хората са в паника. Сънародничката ни очаква скоро да бъде евакуирана. Нека да я чуем и влизаме в разговора тук в студиото. Вчера получих обаждане, в 5:10 минути след обяд и бях инструктирана и просто трябва да чакам. Определяхме, нали, разстоянието, което трябва да измина до летището. Дали, дори ме попитаха дали имам къде да отседна в България, така че евакуацията върви. Продължаваме темата тук в студиото заедно с бившият заместник министър на външните работи Милен Керемечев и бившият заместник вътрешен министър Филип Гунев. Здравейте, господа, добре дошли при нас. Здравейте. Здравейте. Това ли е краят на терористичната организация Хизбула? Господин Керемечев. В никакъв случай, но пък според мен тази операция, която беше проведена и тя все още не е завършена, тя според мен е почти в средата си на своето действие от израелската армия, ще влезе в учебниците според мен и ще се изучава от службите по света, защото тук видяхме нагледно сблъсъка на две армии, които са едната е в миналото, използваше такива приеми Хизбула и съответно как би се водила военни действия в бъдещето, което показаха всъщност Израел. Така че плана беше абсолютно добре подготвен от страна и брилянтно изпълнен до момента от страна на Израел, защото първоначално си мислеше така, с насмешка се виждаха тези пейджери, които гърмяха в лицата, ръцете на тези командири на Хизбула, но те всъщност доведаха до последващи действия на израелската армия, защото в момента, в който те се взривиха там, където са били, тези командири излязоха на светло, т.е. те тръгнаха да търсят медицинска помощ. От там нататък те бяха локализирани от израелската армия, специалните им части, и оттам вече започнаха да се разплитат мрежата от комуникации на Хизбула и съответно втората вълна вече, която беше с въздушни нападения, те тогава вече започнаха да унищожават цели командни пунктове, които излязаха наяве и съответно стигнаха накрая и до Насрала. Така че за момента цялото военно ръководство на Хизбула е унищожено, което и като премахнем комуникацията и на ниско ниво, командирите... Тук говорим за цялостно обезглавяване на възможностите за комуникация и съпротива на Хизбула, но без завършваща наземна операция това няма да бъде докарано до край. След малко ще влезем в тази прогноза за наземна операция, която между другото от миналата седмица така лансирате в телевизионни участия. Господин Гунев, какво виждате вие към момента? Действително, терористичната организация е обезглавена. Обезглавена. Комуникация няма. Да, но и както каза Милен, това е средата на операцията. Те вече са има съсредоточаване и на танкове в Северен Израел и границата с Ливанта, и че според мен сухоземната операция предстои. И Израел е решен да доведе нещата до там, че поне за няколко години, защото всяка една организация в някакъв момент, особено с подкрепа от Иран, нали, ще успее да изгради нови средства, нови лидери, но това ще отнеме време. Ако ти унищожат целия горен управленски слой, а те ще продължат, тези удари ще продължат и през следващите седмици, защото сега те вчера обозначиха нов
нали, ръководител на Хизбола. Колко седмици или дни ще оцелее той, предстои да видим. Но това ще продължи. И според мен така стратегическата цел е поне за няколко години там да е обезглавена и намалена в максимална степен капацитета да атакува Северен Израел. Как може да се случи това? Наземна операция, за да се завърши целият процес по унищожение, полагане на финал, на края на терористичната организация Хизбола. Въоръжението, тези хора разполагат с някакъв антураж от въоръжаване. Не можем да говорим... Иран къде е? Да, не можем да говорим за цялостно унищожение на Хизбола, тъй като Хизбола, както и Хамас, всъщност съществуват продължение на десетилетия в ежедневието на ливанците, както Хамас съществува в ежедневието на палестинците. Училища, джамии, политически живот, армия, навсякъде беше вплатен Хизбола. Просто това беше ракът, който беше обзел цялата политическа, административна, военна система на Ливан. Така че изваждането им ще бъде почти невъзможно. Тук, според мен, Ливан и Хизбола най-вече прекрачиха червената линия с изстрелването на тази балистична ракета, която те направиха съвсем скоро. Защото балистичните ракети вече от тук нататък означаваше много сериозна ескалация на конфликта, защото тяхната мощ, сила на унищожение е много по-голяма. Съответно, израелската армия предприе и атаки срещу Хизбола, но и срещу хутите, които всъщност разполагат с тези... Те са съветски стил ракети, но са модифицирани в Иран и са дадени, предоставени на Хизбола. В момента точно това върви като операция. След като те се прекъснаха тази комуникация, обезглавиха ръководството, в момента с топлинни датчици на своите дронове и сателите, между другото, проследяват къде са ракетните установки, които са скрити от Хизбола в различни квартали. То си по отношение унищожават... на ракетите пак са намерили начин да ги по три начина ги локализират, съответно, и с дронове, и с пътници. И в момента тече точно тази операция. След като избиха ръководството на Хизбола, в момента основната им задача е да не би малки групи да с командир да решат да изстрелят някоя ракета, която имат в момента в запас. Така че в момента операцията на Израелската армия е насочена към унищожаването на тези скрити най-вече балистични ракети, които те притежават от Иран. Иран. Може ли Иран да разреши конфликта и като казвам разреши не в буквалния смисъл на думата, а по-скоро да доведе до рамкирането на конфликта, до понижаване на ескалацията? Виждаме една промяна в поведението на Иран. Иран е много внимателен последните дни. И там и президента на Иран по един начин говори, и там върховния духовен ръководител по малко по-друг, но това, което е основното така послание, което излезе, е, че отговорът на атаката на Израел няма да дойде от Ирана, ще трябва да дойде от Хизбола. Т.е. те ще продължат да избегнат директното си въвличане в конфликта, докато това е политически възможно, вътрешно политически възможно. Ще го питам, възможно. Това възможно ли е? Те ще понесат много сериозни щети самите те, да и че те според мен ще се помъчат да го избегнат навсякъде до толкова, доколкото могат. Тъй, че за сега поне така прогнозите са, че те няма директно да се включат и според мен щяхме да го видим. Както спомняте предния път, те много бързо, нали, така, по някакъв начин, дори символично, когато пратиха тези десетки дронове, реагирах. Самия факт, че нито посланието е, че да, предстои нападение от нас, и самия отговор, че се предполага Хизбола сама да поеме удара и да реагира. На този етап поне задържат нещата, но за България, според мен, нали, е важно и да следиме и бежанската вълна, и така процесите на радикализация, които вече има протести в Пакистан, не знам си къде, нали, излизат извън пределите на региона.
Господин Кремичев? Да, абсолютно съм съгласен, че Иран няма да се ангажира пряко. Те всъщност още след убийството на лидера на Хамас Хания, който беше убит в Иран, не последва отговор, което беше очудващо. Всички очакваха те отново да залеят Израел с ракети. Правихме такива разговори даже с прогнози, какъв ще отговор. Да, но те не го направиха. По-скоро опасността в Ливан е от ескалация на вътрешно напрежение в политическо. Защо? Защото натиска, който в момента израелската армия оказва върху Хизбула, обезглавяването на ръководство на Хизбула, все повече излизат вече гласове на политически лидери в Ливан, които не са Хизбула, че време е да се откъснем от Хизбула, време е да изгоним Хизбула от нашата политическа система. Все повече политици в Ливан започват да говорят този въпрос. Това означава рязка ескалация вътре в самия Ливан между противници и поддръжници на Хизбула и много вероятна гражданска война, поредната гражданска война в Ливан. Това ще има унищожителен ефект върху не само Ливан, но и региона, защото Ливан първо е в финансов колапс. Те са банкротирала държава. След това още една гражданска война в страната ще доведе до наистина хиляди, да не кажа, милиони бежанци, които да тръгнат, разбира се, това засяга и Европа. Най-вече и към Европа. Но другото, последното, което е относно отговора на Иран. По-вероятно е отговора на Иран да бъде през активиране и на Хизбула, през активиране на спящи клетки, които биха могли, както казахме, дали са в Пакистан, дали са в Европа, дали са в други части на света, които могат да извършват нападение върху израелски обекти, израелски компании, израелски мисии и така нататък. Голям ли е? Не можем да го кажем какъв е, но при всички положения още през голямата вълна, която беше на бежански поток преди няколко години, има инфилтрирани такива бойци, които в момента са позиционирани в различни места. Това число е в Европа, така че вероятността от радикализация и нападение върху израелски обекти, нека да не забравим най-големия атентат, който беше в Бургас с подкрепата, именно, разбира се, на Хизбула. Така че такава опасност в момента има от отмъщения тип радикализирани клетки, които да извършат нападение върху израелски граждани, обекти, фирми и така нататък. Това, между другото, е много сериозна прогноза, която може би следвало да имат предвид и властите в Европа, в частност и нашата страна, с този пример, който имаме, за съжаление, трагичен зад гърба ни тук в България с атентата в Бургас. Мерки какви трябва да бъдат взети? Как се всъщност установяват такива спящи клетки? Как се противодейства на такива спящи клетки? Те затова са и спящи клетки, защото вероятно трудно могат да се локализират. Ами, но все пак. България, мерките не винаги са публични, не винаги знаем. Когато се обяви по-висока степен на заплаха и на риск, това не се обявява публично, но се обявява вътре в рамките на самите институции и се активизират някои допълнителни наблюдения. Но този тип заплахи се борят с добро разузнаване и с най-вече с добро сътрудничество с партньорите, които имат добрата така разузнавателна мрежа. За да не ви вкарвам в разговора, има ли България добро разузнаване или не, ще попитам по друг начин, поне сътрудничество, имаме ли добро с другите държави? Можем да се надяваме сега. Гледаме, че бивши министри отиват да работят за санкционирани от тия държави стават техни депутати. Тъй, че не знаеме дали това е израз на доброто сътрудничество с тези държави. Пак стигнахме до предизборната кампания, до политиката. Неизбежно е. Преди малко си говорихме за Крим и контингента и пак стигаме до политиката. На мен лично ми излезе като въпрос. Ако този човек отива да работи за някой, който най-големият ти партньор е казал, че е престъпник, нали, ти как си сътруднил точно с това министерство и така. Не са въпрос. Но извън те, аз мисля, че те по линия на тероризма политиката се избягва като тема и действително по линия на тероризма сътрудничеството казвате, да, мисля, че то не се повлияе. Не се влияе да, поне в такава степен от политика. Затова ако има заплаха, дори
да няма висока степен на сигурност. Партньорските служби винаги подават тази информация и тук се активизира... Добре, господин Керемечев, нещо има ли да добавите по отношение на мерките за сигурността и сътрудничеството? България трябва много бързо да реагира на, и на, на мерките, които предприе Германия за затваряне на границите си с всички свои съседи, защото тази мярка плюс изборите в Австрия, които да. Повтарят всъщност модела Нидерландия. Отново имаме партия, която печели, която не искат с нея да правят коалиция, но при отделянето на лидера на партията все пак е възможно да се направи така. Това означава рязка промяна в политиката спрямо мигрантите и на, и на Австрия, както и както виждаме и на Нидерландия. Те искат да издадат споразумението за мигрантите и така нататък. Тоест, виждаме едно затваряне на основните центрове, на които бежанските потоци, минавайки през България, легално или нелегално, достигаха. Затваряне на тези граници, съответно, ще води до ефекта на домино, т.е. затваряне на последващи държави. Как да реагира България? България трябва спешно да вдигне своето сътрудничество с Frontex на възможно още по-високо ниво, плюс двустранни отношения, да увеличи двустранните отношения с страните засегнати, говоря Германия, Австрия, Нидерландия, Унгария, за да можем тук да си помогнем при запечатване на границата, ако е възможно, защото това в момента ни очаква като напрежение и от конфликта в Близкия изток, а и затварянето на границите. В един момент тези потоци започнат да се отблъскват от своята крайна цел и да се опитват по този начин да бъдат връщани към изходна позиция, където съответно е България като първа граница на Европейския съюз и на Шенген. Само една скоба, точно за Шенген искам да отворя една скоба, понеже изключително се вдигна отново темата на дневен ред миналата седмица с призиви на Европейската комисия, как България вече трябва да влезе в сухопътен Шенген. Коментирахме темата и тогава и си казах аз и какво от това? Европейската комисия не е органа, който трябва да вземе това решение. Освен това, решението се взима единодушно. Освен това, имаме избори в Австрия. Виждаме мерките, които предприеха Германия и други западни държави. Тема ли е това с едно изречение? Само за да в крайна сметка го маркираме през вашия поглед. Тема ли е Шенген по сухопътни граници за България? Не, все още не е това, което беше темата. Да, че ще го вкарат отново на дневен ред да загласуване. На дневен ред да загласуване. Това също... Шансове има. Това беше новината. Това, че комисията за 10-ти път е казала, че България сме готови. Е готова, това, да. Това не е. Но дали... тази комисия. Дали точно Орбан е човека, който ще успее така да ни осигури тази подкрепа от Австрия? Може да е възможно. Аз лично продължавам да бъда оптимист, въпреки затваряне на различни граници, но има много неизвестни, включително и конфликта в Близкия изток и една потенциална вълна от там. Продължава да бъде неизвестно. Но според мен изборите в Австрия, въпреки резултата, който бе постигнат, не слага край на нашето така път към Шенген. Ще продължим да си пътуваме. Според мен Шенген е обречен да бъде променен като начин на функциониране и тези временни граници, контрол на признака на принципа на риска, който Германия въведе, това ще бъде новия Шенген. Шенген, който просто е така едни отворени граници без никакъв контрол. Вече няма да има според вас. Това поне в обозримото бъдеще, включително и нашата българо-гръцка граница, в момента, в който ние влезем в Шенген, ние там ще бъдем принудени да има български полицаи, които на принципа на риска преглеждат. Не спират всяка кола, но гледат и спират и продължават да спират, тъй като тия потоци, те няма да изчезнат и най-вероятно някои части се пренесочат и през България, ако ние влезем в Шенген. Mm-hmm. Затова новия Шенген за мен ще е един Шенген, който виждаме в момента в Германия. Господин Керемичев, вие бяхте крайен в една своя прогноза, че Шенген е мъртъв. Той е мъртъв, както виждаме в този си вариант. Не се променя тази ваша прогноза. Официал, да, той в момента не съществува, защото Шенген, както беше прият, беше абсолютно свободно предвижване, без никакъв контрол на стоки и хора. Така че границите между Италия и Австрия, между Германия и Австрия, между Словакия, Унгария и Австрия, т.е. вече колко страни въведаха контрол върху границите си, показва, че Шенген
в начина, по който беше създаден, не функционира. Съответно, наистина той трябва да бъде преработен. За това пък и аз смятам и съм малко по-голям песимист, господин Гунев, че докато не се преработи начина, по който ще се извършват тези частични проверки по границите, ние няма да получим зелена светлина за сухопътен Шенген. На финала сме на нашия разговор. Искате нещо да добавите за Шенген? А не, твърде голям песимизъм. Това е ни 5-6 години поне. Там всичко, за да се мръдне в Европейския съюз, е една промяна. А пък всичко за нещо... Всичко в Европа става бавно, съжаление. Да, аз чак 5-6 години не мисля, продължаваме да си пътуваме. Да. И да завършим така темата с Шенген. Ако изобщо той ще изглежда по този начин и го има като съществуване от тук нататък, на фона наистина на ескалацията в Близкия изток, с тази тема искам отново да завършим, както започнахме, защото не обсъдихме с Съединените американски щати. Възможно ли е извън националната ни сигурност? Мерките, които и вие самите маркирахте, че би следвало да предприемат нашите служби по отношение на евентуално спящи терористични клетки. Ако погледнем глобално конфликта, опитва ли се Израел наистина да вкарва по-осезаемо, по-видно, по-ярко Съединените американски щати в тази ескалация? И възможно ли е пък САЩ да изиграят някаква позитивна роля в смисъла на това да се понижи напрежението и да се сложи в рамка този конфликт? За мен щатите там предстоят избори. Всичко се реши след изборите. Те през цялото време обясняват как са загрижени, как... Те хем дават 15 милиарда военна помощ на Израел, хем призовават и демонстрират уж някаква загриженост. Реалността е, че политически в щатите Израел си получава и занапред много ясна вътрешна подкрепа, която те даже не мислят, че има значение. Кой ще спечели подкрепата за Израел си бъде там? В каква степен ще могат да повлияят обаче на Израел? Това мисля, че все още не е ясно и не виждам някой президент да се наеме така, да тропне по масата, за да се... Това, което искат, ще се предотврати някакво разрастване на конфликта, но той вече се разрасна достатъчно тук нататък. Израел бавно и уверено въвлича Съединените щати в конфликта. Съединените щати изпращат отново войски в региона. Така че всички тези призиви за мир в момента изобщо не влияят на Нетаняху. Нетаняху, между другото, даде заповед за унищожаването на Срала от Съединените щати, докато беше на посещение там. И присъстваше, т.е. имаше реч в Обединените нации. Така че, независимо кой ще бъде следващия президент, Съединените щати са все по-ангажирани в този конфликт. Това обаче пък води до възпиращия ефект, за който ние говорим спрямо Иран. Тоест и Иран, това, че не извършва масови нападения върху Израел или срещу американски бази в Ирак, където всъщност основните цели, които са на про-иранските милиции, е във връзка с увеличаващо присъствие на Съединените щати в региона, така че нещата се въвличат стъпка по стъпка все повече в този конфликт. Пълномащабна война възможна ли е или е твърде крайен сценарий? Всъщност, какво значи пълномащабна война? Това е основният въпрос, че това, което обсъдихме, пълномащабна война в старите термини вече не съществува. Тоест, тези огромни тълпи хора, които нападат определена територия, вече виждаме, че не се влияят от... Той се влияят от оръжията на бъдещето. Така че по-скоро регионална война с лимитирано участие на сухопътни войски, но най-вече унищожаване масово на инфраструктура и ужасяващи мизерия, както се вижда, и причиняване на смърт на много цивилни жертви. За мен да, нито Иран, нито САЩ към момента имат интерес от така пълномащабна война. Затова и двете страни така призовават за намаляване на напрежението и не отговарят по един такъв ясен начин. По отношение на мерките на България за евакуацията на хората, обаче на нашите сънародници там, закъснява ли е тази реакция или можем да кажем, че е навременна? Не знам защо. Имам някакъв спомен, че преди седмица, може би седмица и половина, чухме за 700 военнослужащи, които Великобритания изпрати в помощ конкретно по операция по евакуация на хората. Ние сега вчера събрахме службите си да мислим плани да чертаем.
план по темата? Господин Кирмичев. Аз ли да? Ами, що се касае работата на Министерството на външните работи и на посолството, България няма, не държи и никога не е имала списъци, посолствите комплекси, списъци с български граждани, които се намират на територията на страната. Това е пожелателно. Ако някой български гражданин се намира в тази страна, може пожелателно да отиде и да даде своите данни, къде се намира като адрес в посолството. Посолствата не регистрират задължително всички български граждани, да, които се намират на територията на страната, която представляват. Така че не е ясно всъщност с колко такива български граждани или смесени бракове, или с двойно гражданство всъщност ние ще се сблъскаме. И за това при положение, че видяхме, че една от ракетите унищожи жилищна сграда точно до летището на Берут, е много вероятно, ако продължава ескалацията на тези удари, летището да бъде извадено от строя. Тогава вече говорим за изваждане по море. Така че в момента сме в много неясна ситуация как ще бъде направена тази евакуация. Първо, в този смисъл за закъснение не бива да се говори. Нека да кажем, че има все пак общо европейски системи за сигурност. Тоест, ако си европейски граждан, можеш да поискаш убежище и помощ от друго европейско посолство и те могат да окажат такава подкрепа. Така че даже някой да закъснее да бъде евакуиран, може да бъде евакуиран с група от други европейски граждани, които се организират примерно от Франция, от Германия, от друга. Да. Европейска страна. Спрах. Финално изречение. Не, съгласен съм, че този процес се генерира от българите, които са там. И познати, които още работеха там и още преди месеци бяха изтеглени от международни компании, да, организации. Тъй, че тези, които са останали, са най-вероятно такива, които семейни причини са там, но няма как посолството без те да потърсят помощ, да ходи да ги издирва, за да ги събира за някакви полети. Благодаря ви, господа, за този разговор. Имахме този път достатъчно време. Даже го пресрочихме, въпреки че беше достатъчно. И останаха едни теми, които също бях планирала евентуално да стигнем до тях, свързани с Гордана Силяновска, направо докато го кажа, която пък беше на посещение в Съединените американски щати. Излязоха едни любопитни снимки от това посещение. Липсата на македонския флаг, ама нямаше обратна реакция. Да, чакаме сега да видим американците как ще бъдат определени за, цитирам, македонските политици за мизерници. Нямаме все още такава реакция. Но това е една тема, която със сигурност ще имаме възможност да обсъдим с вас и за напред. Отиваме сега към една реклама, уважаеми зрители, и продължаваме.